Здравейте всички, аз съм ProTroller и днес играем Happy Wheels. Снимаме ли? Снимаме. Браво, слева, само малко ще намаля звука. Така, рейтинг готово е today. Обаче поиграх малко, ама не на този ден. Ето, The Banana Peel. Странно. Дано ви хареса, пише Banana Peel. Свързано е с банан, което е странно. И що не ми зарежда, не знам. И пак ще проверя дали снимаме, защото се тревожа. Да, снимаме. Ето, както виждате, тръгваме. Някаква белка от банан, те ни се карат. What? A banana peel. Picant to some heart still. Shut up. Да изехме го. И сега... What the fuck is that? What the fuck? What the fuck? Окей, чупвам прозорец. Така пише нещо. Така, прочитах го някакъв войник умрял. Тук кървища. Нуар. Танк разрушен. Тук някакъв човек разпънат. Само дето вземе обелка, тук някакви хора. С момчето без ръце, момичето там плаче за него. Така, сега е доста интересно нивото и стана нещо. Ще го рестартирам, защото нещо там стана. Dad, stop. What? A banana peel. We can shut up. Взехме и май за една бананова обелка. Аз чупих ръката! Чупихме и косите. Той няма го четеме. Аз го чето. Не знам за вас, прочетете го набързо. Ако искате, го сложете на база. Мъртвият човек. What the fuck? Пише нещо така. The day. Ден. Така вече това правим. Как стана през две ръце, бе? Те трябва по-силно да се засилиме, както изглежда. Скокнахме. Имаше нещо черно. Си, къде ще бе? Ти стан кървище на спокойствие. Ко? I went to explain. Видя съм аз като старец! What the? Нещо стана. Това съм аз в бъдеще. Защото съм взел бананова обелка. Лачо. Нещо стана малко. Пак стана бяло всичко. Тук сега пък сме при динозаврите. What the fuck? Динозавър се опита да ме хапне. Ето, пак на същото място. Дад, стоп. Но чакай, на мен детето ми го няма. Как изобщо го каза това? Бах ти. Тъй. What the fuck? Представи го правиш, както ще дошли да си на тебе. И ти го гледаш. Не те е срам, човек, не те е срам. Не човечко е. В мое време всеки се прави само вечерта. А той ден ти безсрамници. Тъй. Какво? Той ще е нещо на Супер Марио, да. Знаех си. Тъй.
Той се струши. Така. What power is Have? Така. Да! Оф, не, това не го игра. Бах ти крака. Какъв е този крак с заглещи между моите? Не бях аз. Спастих я. What the fuck? Бах ти троването се печеля. Да, печеля аз. What the fuck? Как гъза не го заболя? Днеска ми един мой приятел каза, че клиповете са били много готски. Как мина съм е хванал и започнал да еба. То си беше наистина забавно и наистина ебах, просто не го признава пред него. И на 100% той сега гледа този клип. Левел 2. Левел 2. О, то левел го знам. Нещо като Еспес лимон. Ме. Лел съм. Въпреки, че не успя да го мина. Лео 3 пише там. Лево 3. О, стига де. То лево е много труден. Дим. Ето виждаме го. Стоп Хейндж. Ай, стига е. Това е много трудно. И не мога, защото газа ми, ако го нямаше, ще е по-хубаво. Какво? Не, младеца, не ме кръвай. О, кой е живия? О, да, точно е, този си е жив. Лок, съм. О, кой е живия, бе? Ай, какво ще ми каже? Мадам? Опа, пропуснахме един лево. Сериозно, толкова много шипове. Опа! Лайт 2 секунди. Какво? Трябваше да се хвана ли? Бе, ти толкова днес, ама... Аз нямам деца да те яд. White 2 секунди. Ти трябва да се хване сега. Ти се къса. И не може. Отказвам се. Не знам какво стана. Какво? Буклук мазен. Аз се хванах да те яд. Аз се хванах. А то надолу се продължи. Кой има толкова зло? Да се не е чупен мой крак. Победа! Това имал. What the fuck? Как се държи чупен
на ръка! Падаме! Чудесно, аз умирам. Защото колко трябва просто да панеш върху главата си? Аз нямам в YouTube течи. Окей. Сега като умирахте, кой ще ми се подиграва? Искам да знам кой ще ми се подиграва. Тъй. Пак е YouTube-ско. Но обратно са тея. What the fuck? Пак ме стреля някъде. Тука. Това го знам. И пак го имаше. Към май финиша. Ще трябва да го и по-рано. Да, финиш. Победихме! Победихме! Бергин Майн. Бергин е майн. What the fuck? Точно там. What the fuck, победих, като си го наврях хуя. Продължавай същия дух, искам да ми го лапнеш. Победих. Тъй. Чакай. Face Creation 2.4 бета. Това го знам. Искам да ми е синьо. Ето, сега си изберете очи. Мен очи ме кефят ATS. Тъй, усмивка. Тя на вампира ме кефи. Така. Косата му ми кефи и тая по-назад да движи. Сериозно, гърбът си наби. Тъй. Ето ми го, много готски, нали? Мега готски. Ти си голям супермен. Ела съм. Про. Аз съм про. Как се рекам. Сили меч всичките. Победих. Аз не съм про. Аз съм мега про. Така. Дори че се бях отръпнал. Иначе... Гените да ме отнесат. Така, един ден. Това значи един ден. Аутофул. Това аз прескочих 2. Аз съм си чисто про. Lead Butter. Бум. Тая главица не мога хване нищо с нея. Чик, с нея нищо не мога хване. Стига, веднъж скочих. Тъй. Чик. Аз мога да си хвана с главата. Мога да си хвана мишката.
Тук не можеш едно, дето е колкото мишката. Аз прескочих две, бах си просто. Просто, кой вика? Very good. Ое. Тъй. Тъй. Amazing. Fuck. Ай, стига, извини, че много не говоря, просто като се концентрирам и ме гняв, ще му еба мамата на това да го е направил. Ще му еба мамицата в газа. Тъй. Тъй, айде де. Тъй, почти. Ое, успяхме. How hit. Ми съжалявам, но аз съм мега про, а не само про. И не мога да го мина. Троу! О, го правиш, пич? Бум! О, как победих? Как победих? Аз не оцелих. О, да, викай о май лей, каквото и да значи той. Кадомино искам. О, вой стана кадомино. Аз стои, че го хванах и го пуснах. О, какво съм бро! Така, в този епизод ще ви кажа, че има много състезание. Който пусне най-готиния клип, как прави своя къща. И най-хубавата къща ще спечели да играе с мен и един уикенд двамата да играем заедно. Да, точно така, да играем заедно. И какво трябва да прави това? Освен да ми чупи крака! Ще спечелите само ако сте от моя град. Ех, първоначално успявам да ги хвана. Айде де. Ми чудесно, аз така ще играя без ръце. Ми прекрасно! Просто прекрасно! Ако пак стане също... Ей, сега ти ебах мамицата! Ебах ти грозната мамица! Ебах ти мамицата! Хванахме го и не може. Дед го е създал, да ти го излезе отпреде. Ако изобщо го имаш. Какво? Чакай, се обърка. Аз знам какво трябва да се прави сега. Съжалявам дете, ама ти не трябва да живееш. Ти си нещо, което не е живо. Ти си дете. What the fuck, как ще съм жив? Ми явно не трябваше да питам.
Защото умрях! О, е! О, е! О, да ми го смазаха мен, не. Го съм про само. Тъй. Ето, успяхме и победихме! Защо сме прота? Това съм го играл и преди. Що ми го пускате в туди? Сега че ще му оцелят. О, нема. Купеш? Ех, проклета! Как ще? То само горите ми... Гагак! Някакъв идиот. Стига де... Може би ще го мине, не знам. Ми чудесна страна без глава. Преди ми е падало на първото. Джастин Бибър, бе. Може като не знае как да игра. О, аз знам как ще го мина това. О, е! Аз съм про! Not. What the fuck? Как още в началото победих, ето гледайте. Вой как се 2 меча оцелих оне, дет пише win. Как го правя, по дяволите? Не, аз умрях. Вой как го правя 2 пъти? Стига де. Само да ви да снимаме, защото да преснява се. Така му се научи почек търпи газа. Той чекти природата и победих. Тъй като си про, побеждаваш. Ще хвана се, ако изчезне. Фак, умирах. Аз знам какво трябваше да правя, обаче не съм добър в тях. Не ми трябва първоначално. Така, Bottle Run. Ми чудесно, аз се нанизах. Ми чудесно просто, нали? Просто чудесно. Ако не бях с засилка, може да се справя. Но аз не трябва да съм с засилка. О, жив съм! Ти не ще се маха. А те, бе. Чуписа, бе. Що ти кажа чуписа? Това означава чуписа. Казах чуписа, бе, букук! Така се трушиш тако. Труши се на така с кефи мерък. Бил файл. Ми естествено, че ще е файл, като не ми казахте се пусна. Ако ме сдора, цели съм! Значи къде бях последно? И тук бях, тъй че... Какво? Какво стана? Сега ако чуете откъде е този звук, е от телевизора ми. White to swing a lot. Аз се хванах. Само да не паднем. На грешната страна. Win! Ето го знамето. О,
Аха. Тъй. Ай, стига де! Трол. Стига бе, трябваше да си той за друго нещо. Те. О май фут, аз това за първи път го чувам. Особено пък с този герой. Определено като щупи така крак. Чувам. Какво беше? Скоро няма качвам на Майнкрафт клип. Само на Happy Wheels ще скачам скоро. И няма да е скоро, защото имам. Сега се натоварва абсолютно много. И това ще го еба в мамите на газа. Така. Ето. Ко? Тъй. Тъй. Айботъл ран. Бахте за силката. Ой, победих. Аха, аз победих. Какво? Дебал се. Къде това? Трипол все пак е нещо. Help. Need. Ай, сега е последното тире на Дит. Fuck you. Ое, печеля! Още 3 нива и той ще епизода. Ето, мина го. Сярцата ми тогава, ако не се съпечена. Ое, победиха, детето ми го нанизаха. Муахахахаха, детето ми го нанизаха. Чакай, какво? Ракист. Welcome to Mini Chorus. What the fuck is that? Welcome to Mini. Да. No? No. Мини бомб. Ма че тя много мало стреля. Ма този хеликоптер направо убие. Тъй. Съжалявам те, трябваше да го направя. Как става той? Девете на тя кача. Какво? Как? Що? Как? Как ти стана това? Значи ли как стане изобщо? Май знам как стана. Заради ето шибро дете ми пречи да изляза. Ако се наведа надолу, ще умра. Фак. Джитром. Днеска с чуйте, причина много да ми тениска. Те ме стреляха назад и колкото 20 от началните. Тъй. Мисля още 2 нива да минеме. И няма да е това от тях.
И това да е епизода. Какво? What the fuck? О, победих! Още един. Ето го последния, съжалявам, но нямам време. И видеоклипът стана дълъг, така че 100 години. Или по-скоро 108 минути. Победих! Окей, ай още един левел и той ще. Това ще е края. Фак. Трябва просто една монетка да взема. Какво? Как стана? Их, за малко да я взема. Как стана това? Не мога. Още един. Да го минеме. И тук ще е края на епизода. Стон харпунър. Не мога. Махам с такива харпунъра, но такива не мога. Двама дебелаци и един слаб. О, знае как да победя бързо? Ти победи бързо. Стире. Хедшоп с брадата. О, как го нанизах. Не, още един, защото това не го мога. И край на епизода. Не мога, това е някакво измислено. Вин едно момиче от нашето училище. What the fuck? Какво беше това? Чакай, има още нещо да искам да видя. Има хуй. И как изглежда измама. Ето още един път го минаваме и ще е край на епизода. Фак. Тъй. Не. Съжалявам, но трябва. Още едно ниво. И казвам и прекратявам. Оживях. Това е направено да умреш. Аз нали съм про и не умрях. Не, майка, долно паднаха. Само не идете грозното. Те как наука? Къде е нанизано? Ай, стига. Мазен негър. Всякъде имаш нещо за нека. Приятно ли ти? Приятно ли беше като те бажи нами, бе? Питам те, приятно ли беше като те бажи нами, бе? Отговори ме, негре. Искам отговор тебе. Ех. Проклет дядо Коледа, като се пожарах кола, просто ти не ми я донесе. Ех, мама ти грозна. Хедшоп. И какво трябваше да се прави? Като аз го накълцах. Тъй. Аз то го килнах. Ето килвам го пак. На него нищо му няма. Килнах го, мъжено! Какво ти помогна?
Аз стои ниво съм играл, не ще се мина. Fuck is that? Какво си нанизахме газа? И сега и главата. Това не мога да се мине. Те се скутат. О, сърце лево! Тук само трябва да гледаш. И нещо друго. Някаква тук... What the fuck, кощата? Къде е бът? И това бях. Аз бях ProTroller и днес играхме Happy Wheels. Довиждане.